Здравейте, приятели, аз съм Валдамер и днес, както виждате, отново играм Brawl Stars. Сега, нямаме от много време, няма какво ви кажа, хора, нямам оправдание. Малко мързела ме хвана, от друга страна и имам малко ангажименти и да, това е. Нещата от живота, знаете как са. Но да, сега Pizza Planet дойде новия евент и събираме пици. Това е абсолютно всичко, което трябва да знаете. Просто се опитвате по максимален начин да взимате пици от абсолютно всякъде. Сега, тези 400 пици ги получихме абсолютно всички. Цялото комюнити на играта ги получи, защото имаше един бъг, в който старата валута от SpongeBob евента, паричките, се прехвърлиха като пици. И в края на SpongeBob евента, ако някой имал 100 парички, когато Pizza Planet дойде, те имаха автоматично 100 пици повече от нас. Затова Supercell рестартираха всички пици и дадоха на абсолютно цялото комюнити 400 пици напълно безплатно в шопа. Аз не си ги клеймвах до сега, за да ви ги покажа и да ви обясна защо аджиба ние ги имаме. Сега, в това видео отново ще купим легендарен скин. И няма да го купим с джемове. Това е скина, който ще вземем. Antivirus 8-bit. Като цяло много як скин. Оп. Тук имаме тия скинове, които ще бъдат лимитед след време. Но за в момента все още могат да бъдат купени с истински пари. Тук имаме и SpongeBob скиновете. Малко е тъпо, че се купуват с истински пари. Щеше да е хубаво да ги бяха дали с джемове или макар малко повече блинк. Но да, както и да е. Сега, ако не се лъжа, точно така. Имаме антивирус 8-bit с 30% намаление и автоматично пиците, които трябва да дадем за него, са 650 хора. 650 пици за легендарен скин. Това е много добре, ама наистина много добре и много се радвам, че този евент дойде, защото е така от нищото, ако сте малко по-радовни и може да се здобиете с два легендарни скина. Единият от които е 8-bit, а другия е Virus Charlie. Сега, Virus Charlie няма да я купим в това видео, ще направим отделно видео за нея. Обаче, като цяло да, мисля, че 8-bit ни е достатъчен за това видео. Тук имаме безплатни кредити. Също така отключих Дрейко, или там както се казваш то с кончето. Ще го тестваме и него. И сега, Meeple е новия герой, който излезе наскоро. Той е много интересен, доколкото гледах. Наистина имам интерес, но няма да си го купа. И сега ще си кажете, добре, защо няма да си го купиш? Буквално е безплатен броулър. Да, хора, но той е епик броулър, което означава, че може да ми се падне от най-обикновен стардроп. Сега не говорим за Rare или Super Rare стардроп, но от Epic, Mythic може да ми се падне. Защо аз да си хъба 400 пици, с които мога да си закупа ето тези скинове или пък някой легендарен скин, като например този. В смисъл, аз не виждам логиката. И между другото получихме бая рeward-и. Сега, ето го. Екуипваме си го директно, получаваме Player Icon и супер много нови пинове, спрейлове и един Player Icon. Да, сега, купихме го вече 8-bit. Много се радвам, че успяхме да вземем за буквално нищо легендарен скин. Следващия скин ще бъде Чарли. И да, ще изчакам обаче да се намали на 30, понеже си паза всяка една пица, защото има още един легендарен скин. Не, той не беше легендарен. Секунда да видя. Само какво rarity беше онзи скин, който искам. На Фанк. Така. Фанк, ето го. Фанк.
И ето този скин, да, той е митик. Този скин също може да бъде закупен с пици, така че това са ми топ 3 скина, които искам. Единия вече го взехме, остава на Чарли и на Фанк. Като цяло, да, много съм радостен. Ето, може да видите какви легендарни скинове вече имам. От по-миналия или миналия вече не помня. Ще ви оставя горе вдясно да видите видеото, когато купувам просто Queen Amber и я тестваме. Също така вече имаме 8-bit скина, имам Nightmaker Crow от едно време. Ще вземем Вира с Чарли и по този начин вече почваме да имаме бая сериозна артилерия от скинове. 8-bit ме е на малко купи, така че с този хубав скин вече може и да почна да го поразцъквам и да кача някой друга купа. Сега, тук, понеже нямам видео отдавна, аз съм разцъквал, минавал съм някакви квестове и имам за отваряне, така че ще ги отворим тия работи с вас. Оп! Тия много ми трябваха между другото. Оп, Mythic Star Drop, нека видим. Падат ни се 200 Power Points. Окей, това е малко тъжно, но няма нищо. И така, пащи по пащи почваме вече да се събираме абсолютно всички броуъри, което е много хубаво. Сега сме на Мелоди и мисля, че ни остават нещо от сорта на оп, отново митик и ни се пада гаджет за Джанет. Мисля, че ни остават нещо от сорта на 5 до 7 броуъра. И имаме абсолютно всички броуъри, което е много хубаво. Имаме много купи за качване. Аз нямам чак толкова много време вече за тия работи, но въпреки това, колкото мога отделям. Ето виждате, минавал съм си тук мисийки. И така. В някои от следващите видеа ще отворим легендарен Стардроп. Еми да, 31 левел съм дигнал. Тук имам още квестове. О, имам Бробъл. Сега. Само че тук Бробъла ни още не е отключен. Тия работи... Айде ще ви ги покажа. Да добиете горе-долу някаква представа, ако не сте играли от много време Brawl Stars. Дайте ще си купим и този гир. Да сме една идея по-танкави. Да добиете представа общо заето какви са иновациите, какво се случва, какви нови работи има и така нататък. Сега, ето го нашия брутален скин, хора. Наистина, този скин е много добър. Много ме кефи. Дори ако 8-bit не беше толкова бавен герой, щях да го играя бая. Стрелбата е уникална. Оп, сега да си пуснем гаджета, с който ще набием бая демидж на бъс. Този бъс няма ли да го махат най-сетне, бе? Остава нещо от сорта на 10 дена и би трябвало да го махнат. Сега аз много ауто-атаквам, което е много голяма грешка. Но ми е малко трудно да се прицелвам. Моя приятел отиде АФК. Това е много хубаво. Да, той се ти да играе, браво. Ако ги оцелваше, щеше да е много добре. Да, ясно, няма да играм тия геймове, ядосах се. Сега това беше много тъпо. Искам да видя колко купи е това Джаки. Ето, реснаха го. От тук взех 90 пици, които като ги добавим към сегашните стават 1078. Би трябвало да се получи, бе. Не знам. След 20 часа ресетва чопа. Добре. Еми... Добре, айде. Това е Бробол. Само че... Той 8-bit не е добър на Бробол, защото е бавен.
Дайте да тестваме Дрейко. Така, видите какво прави героя за тези от вас, които го нямат. Аз го отключих онзи ден. И много му се кефа. Легендарен броулър. Това означава, че когато му дигна мастери поинтовете, ще взема много рeward. Повече рeward. По-хубаво за мен да я знам. Сега да колкото дам, колкото по-отдалече удрям даден човек, толкова повече демидж бие. Да, ето. Така че трябва да спазваме един вид дистанция. Сега, да, пам много хелт има. Така, имаме ултимейта, който като го използваме, ставам на дракон и почвам да пърля хората. Рейнджа е приличен, кеф има. Оп. Така съм. Направо изпърлих всички. Така. Ако не стрелям, ме маха от формата ли? Защото имам чувство, че имах още много от бара, пък ме превърна в обикновената ми форма. Нека тестваме. Ако не стрелям, дали ще ме върне в нормалната форма? Не, то просто сетих се как е хора. Въпреки, че не е изтекло отдолу барчето, то си има определено време, което може да се движи в тази форма и когато изтече, те превръща в нормалния Дрейко. Сега, дайте да го апгрейднем малко. До кой? До 7 левел аз обичам да си дигам броулерите. И да ви покажа и Шейд какво прави, понеже мисля, че на епизод не съм ви го показвал. Да го апгрейднем преди това, за да ни е по-лесно с ботовете. Едно шотдаунче. Да ги тестваме, да ги побием малко с Шейд. Ще цъкнем още една игрица с 8-bit, една-две игрици да разгледаме малко по-така скинчето, защото все пак това е легендарен скин. Трябва да му се обърнем внимание. И да. Той спрей много ма кефи, не знам откъде го имам. Онзи ден видях, че съм го отключил и не спирам да си го ползвам. Stoneface, така съм. Сега Shade. Хубавото на него е, че му зарежда ултимейта, когато някой ми е в рейндж. И също така минава през стени. Много хубав герой. Защото мога да правя така. Направо ги правя да си барят очите. Оп, Дарил. Айде, Барилче, идвай тук сега да ти разкажем играта. Може да ударите и през стени. Така. И директно си го отписваме от играта. Направо минаваме така през стената и почвам да върта около мапа, за да видя къде е пенито. И падна и то. Шейд е също много стабилен герой. 5 уинстрелки съм направил с него. Не е лошо. Стабиларк. Много хубави герои, браво. Ето да видим колко герои ни остават. Сега с Мипъл, който ще дойде след почти 14 дни, ще ни остават 8 героя, което много са, но хубавото е, че няма легендарен герой. Ако предположим, че Мипъл ще ни се падне, това означава, че ни остават 7 героя. Мелоди ми е наполовина почти вече. И да, пишете в коментарите, ако сте стигнали до тук изобщо, кой герой да си избера след това, понеже на мен ми е все едно. Който и герой да избера, то малко... Аз като имам толкова много герои и човек да се чуди какво да играе. Сега да се върнем на нашия 8-bit. То ще е хубаво да го намеря. Спомням си, че беше някъде по-нагоре. Тук ще е някъде. Ето го, да. И да цъкнем.
какво да цъкнем? Може би... Не да знам, то няма много подходящи мапове за него. Айде да цъкнем един Gem Grab. Да видим как ще се представи той на Gem Grab. Ох. Сега... Едгар. Това не знам. Енемитата имат контрола върху мапа. Това не ми харесва. Така. Тук гаджета ни помогна много. Честно казано, аз не мога да кажа дали този гаджет е хубав или лош. Но има моменти, в които ми помага много. Оп. Само че Едгар ми малко не игра играта. Или поне аз така мисля. Е така да унищожим Карл за секунди. И сега ако Байрон успее да оцели, много добре ги оцели. Направо не казваме на никой. Добре, те са ни в базата и ние не ги убиваме, а точно обратното, умираме. Едгара ни седи там. Да видим дали ще направи нещо. Не, той умира. Аз си знаех, че ще умре. Еми, хора, какво ви кажа? Нещо не може да направим победа с 8-бит. Не знам в мен ли е проблема. Сега ще видим да е. Като видим колко демидж сме направили. Ама, нещо не направят нещата. Да, аз съм най-много демидж. Моите са умрали по 10 пъти. Няма лошо. Ето да, аз преди имах този скин между другото. Той не е лош. Хубав е. Става, но... Той си е много по-добре легендарен скин, човече. Това е. Ай, ще влезем в един практис матч. За последно да го разгледаме. И между другото, за хората, които нямат Search, възможно най-бързо се опитайте да си го отключите, защото след 13 дни ще се отключи този скин за вас. Ако нямате Search, този скин няма да може да го вземете. Така че, който няма Search, да си го отключва по-бързо, защото иначе ще изпусне този скин. А доколкото знам, да, ето има 9 пина, Player Icon, спрейче и така нататък. Ще е limited. Най-вероятно този скин ще бъде нещо от сорта на легендарен или пък митик. Пък кой знае, може и Hypercharge да е. Тук преди имаше една офертичка за Крол. Много ми е интересно, някой в коментарите ми беше написал, че тези скинове от тази колаборация могат да се купуват с джемове. И да, ето той е прав. Така че за хората, които не искат да дават истински пари за тези скинове, да знаете, че може от каталога в тази колекция, като влезете и си ги намерите, да си ги купите за джемове, ако нали ги имате. Този скин между другото много ме кефи. Много добре са го измислили. Особено и Джеси, колко добре е съвпаднало. Това ще да е много по-добре, ако беше Пайпер, например, но всякаквото такова, поне тия два скина са хубави. Ако пистолетите му бяха малко по-адекватни, защото мен лично тия пистолети не ме кефат, може би щях да си го купа. Но Limited на Limited, то като не те кефи скина, това и да го купуваш. Общо взето, аз съм на този принцип, купувам нещо, което ме кефи, не което е радко и така нататък. Сега, нека влезнем в тренинг матч, да разгледаме скина малко по-обстойно. Оп!
те му добавиха и Hypercharge на 8-bit. Така, отзаде виждаме, че тук има някакви картинки, хиксчета, глупости, отпреде, така, добре. Има много гривни с шипове по него. Улта му изглежда много прилично, много ме кефи. Стрелбата му, някакви лентички, оприличават се като пари. Така, я да метнем да видим. Да. Hypercharge е търата ми да стреля. И така като гледам, стреля бая бързо, което е много хубаво. Не бие много демидж, но въпреки това си е стабилна работа. Тук като го остава този търъл, дали няма ги изби всичките? Тя ми стана интересно колко е голям рейнджа на този търъл. Примерно ако го пусна до стената, ще почне ли да ги стреля? Почна, вау! Добре. Ами тука? Добре, тук вече не ги стреля, да. Еми да, хора, като цяло, това е за видеото. Надявам се то да ви е харесало. Ако е така, праскайте лайк бутона, абонирайте се за канала и виждаме се в следващото видео, където ще отваряме нови скинове и така.